Той е човек, който проявява стремеж за търсене и прескача граници. Ултрамаратонецът с кауза. Свръх човек и несломим дух. Тези думи описват прекрасно Краси Георгиев. Много ми е приятно да му кажа добре дошъл при нас. Здравей! Здрасти! Много ми е приятно, че си тук и за да ни разкажеш за интересната ти невероятна промяна за живота ти като цяло. Какво си побрал в тази книга? Какво а, разказваш и... на читателите? Wow, тази книга, тази Тънка, готина, изглеждаща книга. Абе Поба не е много до... тънка. Да. <си> <си> доста неща. А, ми, почти 40 годишен живот, така да се каже. А, може би, най едни от най-важните. Есенцията. Нека така да го наречем. Защото, крайна сметка, а, това е нещо, което. А, тук, вътре са нещата, които мен ме бутат напред. Чудесно. Да Какво те бута, всъщност, напред? Имало ли е моменти, в които си си казвал, бе, отказвам се? връщам се или се оставяме така малко да си почина? Ами, то моята почивка е там на пътя. Там, когато аз дързая, когато тичам, когато блъскам, когато се потия, когато а, рано сутрин, да кажем, трябва да направя нещо и си казвам, абе, си защо го правиш хората са в леглото, ти си, а, ти тичаш, да кажем, 100, 200, 300, 500 км. Но единствено аз съм, а, си почивам единствено, а, когато съм някъде там на пътя. Когато съм на магистралата и тичам, да кажем, към нещо. А, и... тогава за... съм аз. Тогава съм аз. Защото иначе, като че ли, всичко, което правя, то е... А... Има смисъл тогава. Виждам смисъл тогава там. Интересно е. Така е, да. Кои са твоите принципи всъщност за пълноценния живот? Разкрий ни някои от тях, които си споделил. Ами, ам, една от нещата, които аз научих за себе си, което е доста важно да знае човек, е първо да се харесваш. Отнема и дълги години да, да го направя това за себе си, защото... А... При тебе как работи? Отвътре-навън или отвънка-навътре? Ами отвътре-навън. Аз съм си... Да. Аз имам... Моя си свят е малко по-отвътре. Имам си много различни красите вътре, поне съм се от тях си. За <laughs> да. Затова никой не да ми е скучно. А, но а, винаги съм... А... А, винаги съм имал това чувство, че... Че не харесвам това, което съм. И в един момент а... започнах така оглеждам се в гледа, си казвам, ти не си толкова зле. И това вече се пренесе в... А, Абе, супер си. Както казва Оскар Уайлд, ти се раждаш и започва едно приятелство със себе си. И ако не, хар не се харесваш, ти е доста тега в живота. Да, аз се научих да се харесвам, макар и по... Така, по-голям като станах. Но сега съм си щастлив от това. Та това е много важно, човек да се харесва, човек да знае къде отива и защо прави нещо. Защото много често мотивацията на хората, тя, тя излинява каквото и да правят. Когато не знаеш къде отиваш и какво правиш. А ти с това бяга не винаги ли знаеш къде отиваш? Ами... Не ами... си ли оставаш вратички си изненада? Според мен пък то при тебе това е някакси... Ми то е едно да разклонение. Да, ми то е едно... Аз, аз ам, имам една огромна, голяма цел, която си я гоня. И за да постигна нея, минавам през всичко това, което правя в момента, да кажем. И, и намирам други вселени, както като се прибавя в България. Аз ам, започнах да, да правя предизвикателства, които аз така и така си правя, но, но сега започнах да ги правя за някой, за децата. Не е само за децата, за, за възрастните. Най-големият най комплемент за мен беше, когато един дядо ме срещна на улицата. Той човек може би е да към 70 нещо и ми казва. Нали, благодаря ти ме мотивира да правя това и това. И аз си казвам, как може аз? Кой съм аз за да мотивирам? Той е дядо. Той, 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 той е мотивацията за мен. И когато промениш живота на децата или на някой, това вече е Мисия. тул ниво. Това да. е да, изключително. Така е. Което доказва, че всеки може да е вдъхновен. Никой не е случайен, който срещаме. Абсолютно. Не пък чуваме за неговата съдба. Ние сме, ние сме различни галактики, всеки от нас. Да. Чудесно определение. Идеята е ти да си намериш това, което си добър в. А, дали си доктор, дали си лекар, дали си учител, дали си космонав, няма значение. Но си го намериш, защото много хора не си го намират и се отказват. Ми не се отказвайте, бе хора. Какво друго ти остава да правиш в живота си, ако не намериш това, което си ти? Мисъл, okay. нека не се оставяме на дръбнащините, които се случват постоянно. Защото нашата цяло, нашата кауза, от откакто сме родени, е да намерим себе си в това, което правим. Ако не намерим себе си, защо се утаме безцелно? Така е. Помниш ли първия си маратон? Оф, да. <laughs> Какъв беше онзи краси от всичките 77 в главата ти? Ами, значи, първият ми, първия ми, маратон беше в Единбург. Аз се готвя години и половина за 42 км и си беше така ужасничко. И... Всъщност, той има ли, да кажем, примерно километри за начинаещи? Ти беше ли запознат, да кажем, примерно 40 км, за начинащ, подходящ ли са? Ами, не, аз. Съпред... Значи, като, когато човек каже маратон, mm -hmm. си, има една, си има предвид едно единствено нещо една дистанция. Термина маратон идва от Филип, Филипидис, когато е тичал от маратон до до Атина, които са 42 км и 200 метра. Това е маратон. Да. Думата маратон не може да се използва за 3 км, за 10, за 5. Ние малко грешиме тук. Но като кажеш маратон, значи 42 км и 200 метра. Това е. Добре. А, uh -huh. и първото ми бягане, може би беше въпросът ти, беше 2 минути на пътека. Две минути след това повърнах и си казах, краси, това е тегало. Точно те след тези две минути умрях. И а, треньора ми, Мат, той тогава, Просто отидох при него и и си казвам, прави ме красив. И той така ме погледна с английския си хумор, така ти ти казах, ти красив няма да станеш, но по-здравословен ще станеш. Вика, добре. И така започнахме, но Абисно. първите ми 2 минути. След това, първи ми маратон беше след uh, много 5 километрови бягания, 10 километрови, 20 километрови и вече кулминацията за тогава, 42 километра си беше, вау, аз, аз Чувството, когато аз тичах тези 42 км след година и нещо, бягане, бъркане и умиране, беше, че аз мога да полета, аз мога да направя всичко, аз съм супермен. Мисъл. Това е изключително чувство. Да. И аз и е до момента го гона с всичко това, което правя, но никой няма да го мерси. Защото това беше, това беше, вау, аз просто... А, и просто легнах така на земята и си, си дал сметка, че съм изтичал 42 км, защото преди година бях пухка в тепел, пушеш, пиеш и какво ли направиш. Тоест промяната е започнала още тогава. Но много я е готвим беше, изключително чувство. Бягал се на толкова много места, разкажи ни, поне на мен в книгата, докато я разгръщах, ми направи впечатление за камбоджанската джунгла. Ох, много я е Там какво се случи? Там е изключително място, даже аз, ам, честно казвам, България въобще не ми беше списъка на страните, в които аз искам да живея. Аз живях 20 години в Лондон, след това в Америка и се готвих да замина за Камбоджа, да ще живея там, защото е супер хния. Но си дойдох и ми хареса, видях и останах. Но Камбоджа винаги ще ми е в сърцето, защото там е едно изключително място. Хората са все още така тествени и, и необременени, не не бедни като, като мишки са да са живи и здрави. Но не толкова това не цивилизовани, пречи. но пък тук имат повече цивилизация от нас. Абсолютно и, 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 и тя е една страна на, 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 на много красивите неща. И аз там беше едно от първите ми по-големи състезания, етапното състезание в Камбоджа и се влюбих в страната. останах колко 3 месеца останах май след това да обикалям страната и. А джунгата си беше. Там теж... също къде е живя? Ами, значи аз а, а... първо бях в, Анг... в, а, в това в, а, в, а, в Нонпен в столицата, оттам, от там, нали, тичахме до. А... До Сием Риб, до Анкалот, който е най-големия храм на Земята. Такъв. И а, след това обикалях. Живях в Сием Риб, живях няколко месец, след това обикалях. Но искаше ми се да се запозная с тези хора, с културата им, с това, което правят, с а, всичко. И беше интересно. Успя ли да научиш местният език? Особщо ами, още? малко. Но пък а, това е хубавото при тях, че те... значи, на едно малко е те, колко и да е малко те говорят по-добър английски от нас. Да. На тях и се обяснява, че ти ако е научиш английски да говориш с туристите, да, ги, да им продаваш нещо, ти Но ще бъдеш Това да. е. И малки пет годишни говорят по-добър английски от тебе. А, и, и, и са много топли хора, много готини и много ми хареса. Към, но джунглата си беше тегъвка там, да. Снимките отличен архив, също са с, доста богат снимков материал има книгата. Ами, да. А, я да видим е краси. Ето го краси. Това си ти. Е, това съм аз, разбира се. Стига. Нищо а, бе, общо. общо. <сък> нали? Нищо общо. Е, наистина, това беше да. дебелите ми години. Ама ти че... си обичаш да готвиш също? Е, ма моля ти се, аз. Тази емблематична снимка с черпака, само за това ми говори. Да. Еми аз не знаех, че мога да готвя, но а, един френски готвач, така се запознах с него, като реших, че няма да се мал с психология вече. И той ме е въведе в а, готвенето. И аз разбрах, че бе, краси ти, така. Тогава... Аз съм телец. Обичам да имам така че <същ> да дадеш, значи трябва да се оправиш по някакъв начин и и готвенето. И готвенето доста ми донесе. Кои са личностите, които са те вдъхновили? Ако ти си вдъхновение, както каза за този дядо, който си срещнал, кои са твоите вдъхновители? Ще позвучи арогантно, но аз не си правя идоли. Това според мен е грешно. аз аз, а, а, аз ще кажа, аз се вдъхновявам от а, учителката на втори б клас, аз се вдъхновявам от лекарите, аз се вдъхновявам от хората, които правят а, неща. А, аз за мен няма, да кажем, аз да се вдъхновам от някоя лично, защото е голяма, голяма е учителката. Защото втори, втори клас аз съм бил в часовете на втори клас и ми звърчета. Така че ево на тези на хора, които са лекарите, които са ста пандемия на първо линия. Това са да, хората, от които ме вдъхновявам. Аз се вдъхновявам от. А, просто защото някой е известен. Някой е известен. Това не да. много... Пощенаме. Да, за съжаление, известността започна да краси човека. <laughs> в целия свят. Какво ти се иска да пожелаеш на читателите с тази история? Какъв хъс искаш да им внедриш да в главите си? Ми, искам да, да станат и да си преследват мечтите, да си намерят себе си, защото това е важно. Искам да, да не се задоволяват с това, което имат. Искам да, да, да пътуват. Да откриват. Да откриват, да. да си избъдват нещата, защото аз избъдвам мечтите. Каквото и да стане на този свят топли камъни да падат от небето, аз си занимавам с това, което си правя. Много малко ще ме отклони дали ще е пандемия, дали ще е каквото и да е. Да, това са оправдания. Всъщност са оправдания. Аз имам си цел и се постигам и, и, и това искам от... да покажа на хората. Защото ако някакъв нисък прешив тип на 46 години може да прави нещо, всеки може. Прекрасен си краси. Ще има ли продължение на книгата? Оми, разбира се, аз се готвя поне до 120 години да правя удори и да тичам и да, да, да по света и да правя штури неща. Така че със сигурност ще трябва да има положение. Прекрасно. Аз ти пожелавам а, отвъд тази пандемия, като всичко приключи, да можете тази книга да я представите на децата, най-вече. Както ти ми каза да влезеш във втори Б. Да. И да им кажеш какво се крие вътре и какво всъщност те трябва да знаят за живота. Да не ами, се отказват. Децата, а, майките, таткоците, да, бабите, дядовците, всички. Много важни. Всички, да. защото там се почва. Да. Ако, а, да. ако татко и мама живеят а, в караваната цяло лято и, и са сред природата и децата са такива. Така е, да. Благодаря ти много за този разговор, Краси. И аз на добър, добър част ти желая. И отново те очакваме да ни вдъхновяваш все така. О, винаги се поява. Аз ми харесвате. Готино Супер. С Краси Георгиев си говорихме за книгата «Да тичаш към себе си».